А? Мислиш, че има змия? Камъните обикновено има. Да, ма сигурно са водни. Няма ли да хвърлите пак? Няма риба, има ли има? Ей. Е, ще хвърлят се. А? А, вие трябва два пъти на едно и също нас, защото се плаща. Браво, Бенане, ти много добре се справи с мисленето. Ето, вижте това дърво, да донесе реката. Да. Да, толкова високо се дига. Кога? През зимата? А? През пролета? През зимата? Средногодишният дефит на тази река е 190 литра в секунда.